Аха. Много пък отиде да го направиха горе на агията. Не стана. Хората много дара хориха в ходи, хориха в края на много с кароти. Дара може да отлекне. Горе срещу агията, по-проектната, точно беше горе, направиха с микрофон. Към медицинска. Не е странно. По-принцип така, че базата, която те ще ползват там, че зъболекарството също не ползват от ползват и никога. Просто ние няма да си купим тези бази. Ще ги ползват. Мета зъболекарка казват цял живот, нали, да се нечува да прави много на това. Чак сега те не ползват коронки там от черкуни не ползват. Чак сега казват, тези станаха сравнително възможно все пак за някаква смисъл. Една коронка е 4 Той каза, беше това да е купил, това се баба на нещо значи. Да се направи една, който има една, да не трябва да има втора и трета. Това ги създава, много добре става. Хората пробва всичко е перфектно, защото са написани. Старата технология металокерамика не е на този сорта за работа. Ясно, но всичко това се прави. Браво, Исо! Железен се! Не, циркония става написан перфектен, пък другото метала не става малко по-такъв, защото той не е толкова твърд, не ляга с няма толкова добре в ръководира. Той е добре, да казах, че Направо вътре. където имат пари, те по принцип така правите коронката, с лазер, добавите 3 измерата срещу. Пластичната проба, ако го направи. Няма какво да кажеш това стане. Те са пък микро. Той е някакъв... Как се казва? Стероломута е стерления слой на някои вървички. Пак е вървик, в смисъл по-иначе, по-друга структура на вървика, но пак... Не, много такова. Черупка си бяха примерно. Същото да се образува перлата, само че в него се образува като черупка. Така нареченият комбиниран производен до Тайланд. И едното другото, докато си чуеш там, че правите зъбики. Някой ден да се забира съм назад. Една седмица, да видиш на правата на и вървиш само на туристическите пътеки. И също не се казва някъде да отидеш там с проблем, стане знам такова. Храмо, да видиш нещо повече. Да се бутнеш някъде по водата, но нормално, не да не отиват, нали, показва ти за туристи, няма как да видиш много други неща. Освен туристически. Съм иска да познам като служител, хората да там казаха втори път, като отивам от Пакистан нататък, ще си нося само сухари и ще само сухари. Не си в 4 минути хотел да ядеш европейското. Нямаше проблеми да нямаш. Да, или после пази си да бъде на хотела да няма да ядеш. Разумие, близък Томата, докато се приготвя. няма проблем да ядам всичко, да ядам само обаче след това трудно да бъде. Аз съм мореш, не съм пуснал нещата, как представяш, излизал съм за малко. Голям пожар е там. Там като така, че е малко горещо, в смисъл, за нас не е за тук. Това, което с тях е нормално, просто, нали, нямам
Трябва първи път да влизам на дрейт, втория път да си го подработиш все пак, нали? И да знаеш какво търсиш през нета. Знаеш И след това и група не става. Трябва да пишете на приятел, да можеш да разходиш. трима души, нали? Какво ще Група организирана, може само по отъпени. Там вече всички не знаят. да накарат на София, които продават, тук ги продавате там, нали? Може да повече пари, за туристи. Тук поне нали идва естина китайския канадски стоп, нали? Тук ходиш, ще вземаш пари. Там се писна тъгията за туристи. Много интересно методологията на преподавателите. На английски, френски. Като разбираш, че знаеш проблема български, но се е понаучил това хора. Но нашите чужденци на границата Да. И нашите не могат да карат. на нашите навънка не искат този сол, нали, за да въобще. Може би, като много български. Русия може да избираш руски, украински, примерно украински и английски. Стандартно. Може би френските университети имат, нали? Защото френски нямат украински език. За Не, Украина и този език не е. не говорят за Западна Украина, твърдо украинизират и държат за влизане в Европа, или на мандата на Ленина. Тук че си взел на него, там дето си взел на мандата. Ами те се разбират помежду си, ама аз трябва да кажа, че много неща. Разделени са, много дълго време са били разделени. Имаше пирог. Най-забавно е в Молдова. Тя Украина пак е добре. Руски и украински. В Молдова имат 4 езика. Значи, говорят на румънски, говорят на руски, говорят на украински. Има си и молдовански. И най-странното е, че младите хора знаят само един език, който се говорят там. Като зарежда просто на руски и на английски. Два официални езика. И два официални езика, като кажеш. И много традиционно. По-български, и български говорят. В Молдова е много български говорят. Това е български говорят. Там бардак. Тук е така издържа, не знаеш как да му говорят. Аре старите, не? Викторе! Да. Те знаят гарантирано руски. Много модерен във време. На бъдета да се сложи. Много модерен.